Ej! A! Видел! Тук виждате. Носко, как се отразява работа? Средно положение. И най-новото изобретение тук на нашия човек, председател на синдиката. What are you doing? Хайде away with coca. И бат Владо в негови води, царена жица, пълна паница. Както винаги сега аз му отварям работа. Изгорих печката, сега изгорих и утията. Коя печка? Да. Далечината виждаме чудовището. Това път е тик, защото работи. Но всеки вик ще избухне по моя адрес. Аз не съм обекта в момента. Действият са обекта в момента. Това са едни специални възстановяващи свещи, които се поставят, за да се скрият драсканиците на камъните. Дръскотините, по-точно казано. И да се удължи опапа от тия ски. Деци клещи показват, че има живота още в тази ютия. Ери мене. То няма вече.